В началото на 20 век едно от най-внушителните и уважавани имена е било Джон Ди Рокфелер. Този авторитет го изгражда не само защото е бил първия милиардер в света, а и защото неговите бизнес практики са били безмилостни. Неговата компания Standard Oil е изградила най-големия монопол в страната, като смазва конкуренцията, завзема повечето ключови индустрии и подкупва правителството до такава степен, че в един момент те му стават задължени. Джон е един от най-богатите хора в историята и това се дължи на факта, че той третира бизнеса като война. Но тази негова черта му изгражда и доста врагове, като Андрю Карнеги. Той дори води битки срещу американски президенти, но преди да се превърне в един от най-видните конгломерати в Америка, Джон е живял от другата крайност. Семейството му е било сред най-бедните и мизерстващи по това време. Колкото и потресаваща неговата история е и толкова вдъхновяваща. Как един мъж, роден в най-бедната част на обществото, успява да се изкачи до най-високите върхове на богатство и влияние. Една история за това какво се случва, когато амбицията и алчността се оставят без надзор. Джон е мечтаял да живее до 100 години и да направи $100 милиона. Живее до 97, но прави много повече от това, за което е мечтаял. Но нека започнем от самото начало, през 1839, годината в която Джон се ражда. Джон Ди Рокфелер се ражда през 1839 като първородно дете в бедно селско семейство фермери. Градчето, в което расте, не било голямо, но в него една фигура изпъквала повече от всички останали. Баща му, известен още като дяволския Бил. Вместо да помага на жена си във фермата, Бил се занимавал с какво ли не. Бил атлет, дресьор, хипнотизьор, дори веднъж спечелил мечка на състезание и я научил да прави трикове. Изчезвал с месеци, а после от нищото се появявал с скъпа карета и подаръци за всички, въпреки че децата му спели гладни в разпадаща се къща. Тайната? Той водел двоен живот на мошенник. Под името доктор Уилям Ливингстън обикалял страната и продавал фалшиви билкови лекове на отчаяни хора. Докато него го нямало, майката на Джон разчитала на сина си, който още дори не бил навършил 10 години, да й помага с фермата. Така от много ранна възраст в него се заражда желязна дисциплина и трудолюбие. Тогава се зараждат и първите му прояви като предприемач. Той крадял яйца от диви птици, излъпвал ги и след това продавал птиците, когато пораснели. Така Джон започнал да внася по няколко $, седмично, реална подкрепа за семейството, но когато навършва 10, баща му е обвинен в сексуално насилие. Нищо така и не е доказано, но позорът ги принуждава да се преместят. Вместо да се кротне, Бил тайно се жени за друга жена под фалшивата си самоличност в другия край на страната. Така Джон, още дете, става глава на семейството, следейки парите, работейки, ходейки на училище и дори раздавайки малки заеми. След доста различни премествания, най-накрая се установяват в Кливланд. Джон вече е на 16 и иска да учи, но с 4 братя и сестри и още едно бебе на път, това изглежда невъзможно. Татко му почти не се прибира, има си втора жена, майка му разчита изцяло на него. И така, Джон напуска училище 2 месеца преди дипломирането и тръгва да си търси работа. Насочва се към големи компании, банки, железници, но всички го отхвърлят. Бил прекалено млад. След 6 седмици откази най-накрая получава шанс в малка счетоводна фирма, където впечатлява със своя почерк. Назначават го веднага, дори не му казват колко ще получава. Но той е толкова щастлив от това, че до края на живота си празнува 26 септември като деня на работата. Ден по-важен за него и от собствения му рожден ден. Там научава как работи бизнесът. Сделки, сметки, доставки. Един ден, когато шефът му оставя чек за $4000 в сейфа, Джон го отваря само за да го подържи в ръцете си. След това започва да си повтаря всяка сутрин: съдбата ми е да стана богат. В края на 1855 година първата му заплата е $50, по-малко от 50 цента на ден. Но шефовете му оценяват усилията, които полага и му вдигат заплатата на $300 на година, еквивалента на $11 000 днес. С тези пари Джон най-накрая става независим от баща си. Започва дори да дарява около 10% от заплатата си за благотворителност. Но след 2 години идва рецесия. Един от съдружниците напуска, а Джон поема цялата счетоводна дейност. Фирмата започва да замира, но Джон не се плаши. Той е уверен, защото след 2 години опит
Той знае точно какво иска да направи. Време е да започне собствен бизнес. След като приключва първата си работа, Джон Рокфелер се запознава с Морис Кларк, 28 годишен химик, който работил наблизо. Въпреки че Джон бил само на 18, вече имал репутация на надежден счетоводител в Кливланд. Морис му предложил да започнат заедно бизнес с търговия на хранителни продукти. И така, с малкото спестени пари, които имат, основават Кларк и Рокфелер и започват да препродават зърно, месо, риба и боб. Както всяко начало, не им е било лесно, обикаляли из града в търсене на клиенти, но от друга страна собственият бизнес им давал чувство на гордост. Джон бил сериозен и сдържан и хората му имали доверие, дори го наричали господин Рокфелер. Бизнесът тръгнал добре, но им липсвал капитал за разрастване, затова прибягнали до хитрост. Разпространявали слухове, че ще инвестират $10 000, за да създадат впечатление, че разполагат с по-големи ресурси, отколкото реално разполагат. Така по-лесно получавали банкови заеми. И точно тогава избухнала гражданската война. Това ускорило икономиката и цените на хранителните стоки скочили. Бизнесът им се разраснал светкавично. Джон бил противник на робството, но не можел да си позволи да отиде на фронта. Все пак изхранвал семейство от 6. Вместо това платил $300 за заместник и дори финансирал други войници. До 1862 година фирмата вече носила $17 000 печалба, еквивалента на $500 000 в днешни пари. И тогава се появила нова възможност. Преди електричеството хората осветявали домовете си с скъпо и трудно задобиване масло от китове, но през 1859 година в Пенсилвания открили, че чрез пробиване на дупки в земята може да се добива ефтин суров петрол. Това било златната треска на епохата – черното злато. Джон се запознал с Самуел Андрюс, млад изобретател, който търсил инвестиции за изграждане на рафинерия в Кливланд. Андрюс знаел как да преработва петрола в керосин с помощта на сярна киселина, процес, който давал по-чист и по-ефективен продукт. И той бил един от малкото, които знаели. Джон и Морис решили да му отпуснат $4000 като странична инвестиция, а Андрюс се заел с рафинерията. За кратко време керосинът се превърнал в търсен продукт, а печалбите надминали тези от хранителния бизнес. Затова Джон и Морис се отказали от първоначалния си бизнес и се насочили изцяло към петрола. Но индустрията била нестабилна. Доставките били непредсказуеми, защото петрола се намирал само в малък регион на Пенсилвания. Понякога цените падали до 10 цента, а друг път скачали до $14. За да намали риска, Джон избрал да се фокусира върху рафинирането, а не върху добива на петрол. Но стресът от нестабилността бил твърде голям за Морис и през 1865 година той продал дяла си на Джон за $72 500, еквивалента на $1,35 милиона днес. Но докато Морис се отказвал, Джон удвоявал залога. И точно тогава било открито ново огромно петролно находище, което разсеяло всички съмнения относно бъдещето на индустрията. Но пазарът все още бил жестоко конкурентен. Ако Рокфелер искал да стане толкова богат, колкото си мечтаял, е трябвало да смазва конкуренцията безмилостно. През 1864 година, малко преди да изкупи дяловете на бизнес партньора си, Джон Рокфелер се жени за жена, която споделяла дълбоката му религиозна отдаденост. Макар че вече печелил добре, той купил скромна къща в Кливланд, където започнали да създават семейство. С домашния му живот в пълен ред и с процъфтяващата икономика на севера след победата на Съюза в гражданската война, моментът бил идеален за Джон да започне да гради своята империя. След като партньора му излязал от бизнеса, Джон преименувал компанията си на Standard Oil и се заел с изграждането на втора рафинерия, като дори започнал да изнася керосин в Европа. Но скоро осъзнал, че за да изгради истинска империя ще му трябва помощ. Именно тогава се появил Хенри Флаглър, човек с почти същия характер като Рокфелер, религиозен, дисциплиниран и амбициозен. Единствената им съществена разлика била, че Флаглър бил още по-безмилостен, що се отнася за бизнес, виждайки конкуренцията не като предизвикателство, а като враг, който трябва да бъде унищожен. В този период обаче пазарът за керосин започнал да се наводнява. Процесът по рафиниране не бил толкова сложен, колкото се смятало първоначално. И нови компании изниквали постоянно.
За да оцелеят, Джон и Хенри започнали да плетат стратегически съюзи, които не само увеличавали печалбата на Standard Oil, но същевременно удрали жестоко конкурентите им. Един от най-значимите ходове е бил тайна сделка с железопътните компании. По това време транспортът на петрол се извършвал почти изцяло с влакове, управлявани от трите най-големи железници – Ню Йорк Сентрал, Ири и най-могъщата Пенсилвания Рейлроуд. Когато Пенсилвания изтеглила операциите си от Кливланд, обявявайки града за заличен като рафиниращ център, много от конкурентите на Рокфелер напуснали, но той видял това като възможност. Вместо да се оттегли, Джон използвал отчаянието на Ири и Ню Йорк Сентрал, за да договори невероятно изгодни условия. Ири получил 75% отстъпка от официалните транспортни тарифи. С Ню Йорк Сентрал договорил цена от $1,65 на варел, докато официалната цена била $2,40. В замяна Standard Oil се ангажирал да им осигурява 60 вагона товар с рафиниран петрол всеки ден. Тези сделки били строго конфиденциални, докато конкурентите плащали пълната цена за транспортиране на техния петрол, Джон плащал значително по-малко. Това му позволило да стартира ценова война. Той започнал да сваля цените драстично, принуждавайки конкурентите да го последват, но те нямали неговите преференциални условия и скоро започнали да работят на загуба. Джон продължил да смъква цената до момент, в който някои компании започнали да фалират. След като фалирали, той вдигал цените дори още повече от първоначалните и така печелил двойно повече. Стратегията е била безмилостна, но работела. Джон знаел, че железопътните отстъпки, както ги наричали, били морално съмнителни, тъй като давали огромно предимство на големите компании. Но в отсъствието на антитръстово законодателство, тези практики били напълно законни. И така, Рокфелер използвал тази агресивна стратегия, за да изтласка почти всички конкуренти от пазара и да направи Standard Oil лидер на рафиниращата индустрия в САЩ. Но това имало и негативен ефект върху пазара. Заради огромните приливи на петрол, цената пада до $2,40 на варел. Джон знаел, че 90% от конкурентите му работят на загуба, но целият този концентриран контрол заплашвал от тотален срив на цялата петролна индустрия. Но Джон знаел точно какво трябва да се направи. До 1872 година Джон и Хенри вече били в пълен ход с разширяването на Standard Oil, но петрола продължавал да поевтинява. Цените спаднали с нови 25%. Страхувайки се, че индустрията ще се срине, Джон се съгласил на съюз с човека, когото доскоро смятал за враг. Том Скот, президента на Пенсилвания Рейлроуд. Сделката била още по-амбициозна – създаване на тайна организация, наречена South Improvement Company, SIC, в която влизали трите най-големи железници и няколко от най-големите рафинерии, включително Standard Oil. Условията били унищожителни за конкуренцията. Рокфелер получавал 50% отстъпка от транспортните разходи, но и нещо още по-брутално – отстъпки от конкурентите, наречени drawbacks. Тоест, всеки път, когато някой транспортирал петрол по същите железопътни линии, част от техните пари отивали директно в касата на Standard Oil. На всичко отгоре, железниците започнали да дават на Рокфелер подробна информация за конкурентите му, какви количества транспортират, къде и кога. Това му позволявало да ги подбива с точност до стотинка. И всичко това се случвало тайно. Компаниите извън SIC изобщо не подозирали за тази организирана схема. Но слуховете скоро плъзнали и когато хората разбрали, че транспортните цени се удвоили за обикновените фирми, протестите залели улиците. Вандализъм, саботажи, разсипан петрол, разрушени железопътни линии. Общественият гняв принудил съюза да бъде разпуснат само 2 месеца след създаването му. Но Рокфелер не се отказал. Вместо да завземе индустрията чрез тайни съюзи, решил да го направи открито, чрез поглъщания и директен натиск. Започнал така нареченото клане в Кливланд, при което само за 6 седмици купил 22 от 26 рафинерии в града. Много от собствениците продавали ефтино, уплашени, че Стандарт все още има тайно споразумение с железниците. Тези, които не искали да продадат, били натискани индиректно, лишавани от достъп до железници, машини и суров петрол.
През 1873 година, точно когато Стандарт вече имал монопол в Кливланд, настанала национална рецесия, известна като Black Thursday или Черния четвъртък. Петролът по това време струвал само 48 цента на варел, по-евтино от същото количество вода. Повечето рафинерии фалирали, но не и Стандарт. С стабилни финанси, модерни рафинерии и добри банкови връзки, Рокфелер продължил да печели и дори започнал национална кампания за изкупуване на рафинерии в Питсбърг, Филаделфия и Ню Йорк. Когато някой отказвал да продаде, Джон прилагал стари номера, изкупувал всички бъчви и машини на пазара и резервирал всички железопътни линии за месеци напред, така че конкурентът да няма как да работи. Понякога карал железниците да увеличават цените само за другите, а когато те се доближели до фалит, Рокфелер се появявал като спасител, предлагайки да спаси бизнеса им, като го купи на безценица. До края на рецесията, Стандарт Ойл вече държал повече от половината от капацитета на Питсбърг, най-големите рафинерии в Филаделфия и доминирал пазара в Ню Йорк. Изградил и мрежа от тръбопроводи, които заменили нуждата от железници и намалили още повече разходите му. Така Стандарт Ойл получил прякора Октоподът с пипала по цялото източно крайбрежие. Въпреки че още бил само в 30-те си години, Джон Ди Рокфелер вече бил най-могъщият човек в петролния бизнес и един от най-богатите хора в Америка. Но с всяко поглъщане и всяка сделка, броят на хората, които го мразели, растял. Най-големият вестник в страната го нарекал най-жестокия, безочлив, безмилостен и алчен монопол, който някога е обсебвал тази страна. Да намериш нов и уникален подарък не винаги е лесно, особено в месеца на баловете, когато всеки се старае да изпъкне повече от всички останали. Именно тук се появяват букетите на Палоне Букет. Огромни луксозни букети от балони, направени да впечатляват. И ако ти търсиш уникален и различен подарък, разгледай предложенията на Палоне. Линк в описанието. След като Рокфелер започва да изгражда мрежа от петролопроводи, железопътните компании осъзнават, че губят един от най-големите си клиенти. Том Скот от Пенсилванската железница се опитва да отговори, като строи собствени тръбопроводи и дори започва да изгражда рафинерии, директно конкурирайки се с Стандарт Ойл. Рокфелер обаче го приема като обявяване на война. Той незабавно спира всички доставки през компанията на Скот и ги пренасочва към други железници. Сваля цената на керосина на Стандарт, което принуждава конкурентите да направят същото, орязвайки приходите на Скот дори още повече. Освен това, убеждава други компании като New York Central и Erie да свалят драстично таксите за превоз, допълнително изсмуквайки бизнеса на Пенсилванската линия. Резултатът е катастрофален. Скот уволнява стотици и намалява заплатите с 20%, което води до мащабна стачка, една от най-жестоките в историята на САЩ. Само в Питсбърг са изгорени 27 сгради, 500 товарни вагона и 120 локомотива. Въпреки щетите, Стандарт Ойл печели конфликта и Скот е принуден да капитулира. Партньора на Джон предлага да го довършат още на момента, но вместо да го довърши, Рокфелер предлага сделка. Дава на Пенсилванската железница 47% от трафика на Стандарт, а останалото разпределя между другите. В замяна изисква големи тайни отстъпки от тарифите, достъп до информация за конкурентите и по 20 цента за всеки пренесен варел. Това му дава почти пълен контрол над железопътния транспорт на петрола и реално го прави недосегаем, с достъп до търговските тайни на конкурентите и с доминиращо присъствие в Кливланд, Питсбърг и Филаделфия. Почти 90% от петролната индустрия вече е негова. Но победата има цена. Том Скот никога не се възстановява и година по-късно умира след инсулт. Това разпалва омразата на неговия някогашен ученик Андрю Карнеги, новият цар в стоманената индустрия, който скоро след това става основният съперник на Рокфелер. Но същевременно Рокфелер не се държи като типичен милиардер. Живее скромно, играе с децата си и не носи скъпи дрехи. Въпреки абсолютната му доминация, той не се отпуска. Когато Томас Едисън патентова електрическата крушка, а в Северен Охайо е открито гигантско ново находище на петрол, някои във фирмата му се паникьосват. Но Рокфелер остава спокоен, както винаги. Той има опит в това да превърне всяка криза в шанс.
До този момент Standard Oil се фокусирал само върху рафинирането на нефт и използвал хоризонтална интеграция чрез поглъщане на конкурентни рафинерии. След откритията на нефта в Охайо обаче, Джон решава да приложи вертикална интеграция, да контролира всички етапи на нефта, от добив до продажба. Така Standard Oil става самодостатъчна и започва да инвестира в нови нефтени кладенци и тръбопроводи. Неочаквано обаче нефта от Охайо има ужасна миризма, наричан нефта скункс, и заради нея никой не иска да го купува. Цената му върви едва 15 цента за варел. Джон обаче наема химици, които откриват как да премахнат цярните съединения, и така Джон отново е единствения, който прави печалба, докато другите отказват да продават миризливия нефт. Това дава на Standard Oil стратегическо предимство, когато нефта започва да се разпространява в Оклахома, Тексас, Канзас и Калифорния. Същевременно автомобилите започват да заменят конните каруци и бензинът, който по принцип е остатъчен продукт, става нов източник на печалба за Standard. Когато САЩ изпадат в икономическа депресия през 1893 г., Джон се възползва от ситуацията и продължава да печели. Докато богатството му расте, Джон решава да се отдаде на инвестиции извън нефтената индустрия. Джон не е добър инвеститор, въпреки впечатляващото си портфолио в бизнес средите, затова наема Фредерик Гейтс, бивш отец, който да управлява личните му финанси. Той дори оставя Фредерик да обучава синът му и заедно успяват да обърнат неуспешните инвестиции на Джон в реални средства за огромни печалби. По това време Джон също прави още един ключов ход, като купува огромни земи в Масаби Маунтин Рейндж в Минесота, мястото с най-голямото количество желязна руда, което обаче го поставя в пряка конкуренция с Рандъл Карнеги в стоманената индустрия. Тогава Джон нарежда на Фредерик и на сина си Джон младши да започнат добив на желязо в Масаби Рейндж. Те подбиват Карнеги, като продават висококачествена руда на конкурентите му на изключително ниски цени. В същото време започват слухове, че Джон планира да построи стоманодобивен завод, който притеснява Карнеги. Карнеги има два големи проблема на този етап. Първото, Джон разполага с по-качествено и изобилно количество на желязо. И второ, Карнеги не е инвестирал в железни мини през последните години и сега изпитва сериозни затруднения за доставките. За да спаси бизнеса си, Карнеги предлага сделка на Джон, Фредерик и Джон младши. Споразумението гласи, че Карнеги ще купува 600 000 тона руда годишно от Джон и ще транспортира още толкова от собствената си руда през неговите железници. В замяна на това, Карнеги получава тайна отстъпка от Джон за доставките. Най-важната част от споразумението е, че Карнеги се ангажира да не купува земя около Масаби и Джон обещава да не строи стоманодобивен завод. Сделката е изгодна и за двамата и води до това Уол Стрийт брокери да инвестират в техните компании, които изглеждат несъкрушими, когато работят заедно. Това обаче привлича вниманието на JP Morgan, който вижда възможност да обедини инвестициите на Джон и бизнеса на Карнеги под едно име – US Steel. Морган предлага на Джон да закупи Масаби за $88,5 милиона в акции на US Steel. След като Джон прехвърля Масаби, Морган купува бизнеса на Карнеги и го интегрира в US Steel, който става първата компания с капитал от $1 милиард. Джон получава голяма част от акциите и продължава да печели, като акциите на US Steel се увеличават значително. Също така, поради растежа на индустриите, като нефт и автомобили, Standard Oil нараства още повече. Джон става все по-богат и благодарение на Фредерик, инвестициите му също са на правилния път. Джон започва да се оттегля от активния бизнес живот, но никога не го споменава официално. И поради това хората продължават да го свързват с Standard Oil. И това ще се окаже една от най-големите му грешки, когато претърпява може би един от най-големите скандали в историята на САЩ. След като се оттегля, Джон все още притежава около 30% от акциите на Standard Oil. Поради бързия растеж на автомобилната индустрия, той всъщност става още по-богат, дори когато е в пенсия. Въпреки това, Standard Oil става известна със своите жестоки бизнес практики, което привлича вниманието на Теодор Рузвелт, който решава да я използва като символ на корупцията в САЩ и да затвърди повторното си кандидатстване на президентските избори.
Журналистката Ида Търбел, чийто баща е бил разрушен от бизнес практиките на Джон, започва да публикува поредица от статии, които разкриват вътрешните практики на Standard Oil и техните корупционни сделки. Нейната работа довежда до значителна публична омраза към Рокфелер. И не случайно, партньорът на баща й се самоубива след като Рокфелер фалира бизнеса им, а тя е принудена да прекара детството си в мизерия и омраза. Рузвелт, използвайки общественото недоволство, стартира разследване срещу Standard Oil, като обвинява компанията в монополизиране на индустрията, несправедливо ценообразуване, корупция в политиката и други нарушения на антитръстовите закони. Същевременно Русия и Близкия изток започват да се затвърждават като основни конкуренти в добива на петрол. Точно поради тази причина Джон не е бил особено притеснен от разпадането на компанията, защото е знаел, че промяната е нужна. През 1911 година Standard Oil е осъдена на разпад и разделяне на 34 различни компании. Въпреки че това изглежда като голям удар за Джон, той всъщност печели още повече. Когато компанията се разделя, Джон получава акции в новообразуваните фирми и заради бума на автомобилите, акциите на тези компании бързо увеличават стойността си. До края на 1911 година Джон става почти първия милиардер в света, а Карнеги остава далеч зад него. Съществуващото разделяне на Standard Oil всъщност е едно от най-печелившите събития в живота на Джон, което го прави още по-богат, отколкото преди. След като се пенсионира и компанията му бива разпусната, Джон Рокфелер решава да посвети остатъка от живота си на филантропия. Въпреки че е над 70 години, той не намалява ентусиазма си за благотворителна работа и продължава да дава щедро. Джон смята себе си за войник на Бога, който е получил парите си за доброто на човечеството. През целия си живот той дава на различни организации поне 10% от приходите си, като дори когато даренията му бяха смятани за просто подобряване на имиджа му, той продължава да дарява анонимно. Цел да създаде дългосрочен и ефективен механизъм за благотворителност, през 1913 година Джон създава фондацията Рокфелер със съдействието на Фредерик Гейтс и сина си Джон младши. До този момент Джон вече е дарил около $150 милиона, а в бъдеще ще дари общо $540 милиона лично. Фредерик и Джон младши също продължават да даряват, като чрез фондацията даряват още $537 милиона, а сина му лично добавя още $540 милиона от наследството. Фондацията започва с фокус върху медицина и образование. Те правят огромен принос за развитието на науката, като финансова подкрепа за лаборатории и медицински изследвания, които всъщност спасяват хиляди животи от болести като хелминтоза, малария и менингит. Освен това, даренията на Джон помагат за изграждането на стотици училища и подпомагат развитието и образованието, особено на юг в САЩ и в други части на света, включително създаването на престижни изследователски институти. До ден днешен фондацията Рокфелер продължава да дарява на различни каузи, като общото дарено за повече от 100 години е на стойност в милиарди долари, което поставя Джон сред най-щедрите филантропи в историята. Но въпреки това наследството на Рокфелер е противоречиво. За много хора той остава не само порочен бизнесмен, но и човек с корумпирани практики. Според биографите му, колкото добро имаше в него, имаше и толкова равностойно зло. Няма съмнение, че е имал морални противоречия. От една страна е бил щедър филантроп, а от друга страна е бил брутален и безмилостен в бизнеса. Но независимо от мнението за него, Джон Ди Рокфелер остава един от най-впечатляващите бизнесмени в историята. Когато умира на 97 години, синът му, който носи същото име, казва: имаше само един Джон Ди Рокфелер.